И здравейте, хора! За жалост изпихме вече едното, но останаха ни тези двете. Ако се чудите какво е това, това е много кисело, а това е екстремно кисело. А това, дето е никакво кисело, го изпихме, защото е сладко. Но все пак, с Ники ще пробваме ето тези двете. И ще видим кой ще направи физиономия, което е страшно за мен, защото аз харесвам кисело и не харесвам кисело. Вземи се стола. Така, пробваме първо, не зеленото, зеленото е най-кисело. Пробваме синьото. Я да видим сега, да видим. Това Ники си го избра. Ай, отвратително. Не съм хубава на вкус, просто отвратително. Окей. Никаква реакция. Окей. Продължаваме с зеленото. Което, хора, ако се чудите защо има такава физиономия, това е защото е най-киселото. И е зелено, токсично е. Не го обръщай, защото... Окей. Сладко като ябълка, ама много кисел. Много кисел, братко! Аз не направих никога. Прави се, че ти е кисел. И двамата се предадохме тук направо. Дай да го изпим на... Аз ще го изпия на Екс. Не! Ники, изпивай с твоето на Екс. Това си е моето. Ама моето няма никой. Да има. И това беше, хора. Чао. И до утре. Хора, Ники искаше да ви кажа нещо. Ще има част 2, обаче не с кремчета, а с чипсове. Ще си вземем чипс Принглс с една чушка, после с 2 и накрая с 3. Първо ще пробваме това с 3, защото баба няма да ни даде пари за 3 Принглса по 6 лева. Така че аз предлагам само да пробваме най-лютото и да видим дали ще ни изтръпнат езиците от лютото. Червеното пак ви го показвам. Напълно изпито. Аз се предавам. Аз не се предавам. Ники, да, винаги иска да е първа. До вечера ще има лайв в YouTube.